Отборът на Общински футболен клуб Ботев Враца се завърна в професионалния футбол с победа. Възпитаниците на Сашо Ангелов надиграха като домакини с 1-0 тима на Ботев Криводол в дерби срещата от първия кръг в западната бе професионална футболна група. Двубоят започна равностойно, като още в третата минута врачанските футболисти можеха да открият резултата. Емил Манолов центрира от корнер и Пламен Нотев с глава прати топката над напречната града. 2 минути по-късно Борис Петков от отбора на гостите стреля от границата на наказателното поле, но вратарят Христо Митов спаси. В 17-та минута след центриране от пряк свободен удар Румен Рангел с глава отбеляза единствения гол в матча. Само 4 минути по-късно врачани отново бяха близо до гола, но ударът на Емил Манолов мина на сантиметри покрай левия страничен стълб. В 36-та минута тежка контузия получи Николай Владинов от Ботев Криводол. Нападателят напусна принудително терена с изваден и счупен лакът и според първоначалните прогнози на лекарите ще отсъства от терена поне месец. В 41-та минута гостите от Криводол имаха шанс да изравнят, но далечен удар на Борис Петков оцели напречната града. След почивката тимът на Ботев Враца бе по-дейният на терена и създаде няколко опасни положения пред вратата на Криводол. В 49-та минута гостите останаха с човек по-малко, след като Владимир Арнаудов бе изгонен за втори жълт картон. Въпреки численото си превъзходство обаче, възпитаниците на Сашо Ангелов не успяха да отбележат втори гол. Най-фрапантен пропуск направи влезлият като резерва Ивайло Данчев. В 71-та минута нападателят бе изведен от Ченешков сам срещу стража на Криводол Калин Артакиев и от 3-4 метра, вместо да отвои преднината на своят, им прати топката високо над напречната града. Така двубоят завърши с победа с 1-0 в полза на ОФК Ботев Враца. След срещата наставникът на врачани Сашо Ангелов заяви: "Доволен съм от победата. Бях убеден, че ще надиграем тима на Ботев Криводол. Моите момчета показаха характер, нещо, което е много важно при равностойни противници. Не се получи красив мач, но важното е, че спечелихме 3 точки. Предпочетох по-затворена система на игра, за да си гарантираме успеха." Победата на врачани изгледа бившият кмет на града и настоящ социален министър инженер Тотю Младенов, както и временно изпълняващия длъжността кмет на Враца Светла Кръстева. Следващия кръг от първенството в западната бе професионална футболна група. Тимът на Ботев Враца гостува на Белите орли Плевен. Двубоят ще се играе на 15 август от 18 часа. Литекс разгроми с 5-0 тима на Локомотив Мездра в матч от първия кръг на първенството в майсторската А група. Отборът на Ловеч започна матча добре и до края не изпусна инициативата. Още в 5-та минута талантливият юноша на двукратните шампиони Георги Миланов пое една топка на скорост пред наказателното поле на домакините и с силен удар не остави никакви шансове на вратаря Христо Иванов за 1-0. В 9-та минута гостите отвоиха преднината си. Вилфред Нифлор засече топката след центриране на Барт за 2-0. Възпитаниците на Воен Войнов постепенно се върнаха в играта, но Страти Илиев и Исмаил Иса пропуснаха от удобни позиции. В 39-та минута младежкият национал Милчо Макенджиев фаулира в наказателното поле капитана на гостите Ивелин Попов и реферът Николай Орданов не се поколеба и отсъди 11 метров наказателен удар. Точен от бялата точка за класическото 3-0 бе Ивайло Петков. След почивката, въпреки че тимът на Литекс намали оборотите, железничарите не успяха да се възползват и да отбележат гол. Вместо това гостите от Ловеч отбелязаха нови 2 попадения. В 85-та минута резервата Еленкович центрира отдясно и Нифлор с глава покачи на 4-0. Минута преди последният съдийски сигнал Диего проби отляво и намери на празна врата Светослав Тодоров, който без проблеми оформи крайното 5-0. Врачанската лекоатлетка от клуб Светла Димитрова Петя Иванова се класира на престижното 5-то място на Балканското първенство. Надпреварата бе за юноши и девойки младша възраст и се проведе през почивните дни в Анкара. 15-годишната Петя Иванова се включи в шампионата в коронната си дисциплина 100 метра с препятствия. На финала възпитаничката на Светла Димитрова финишира с време 15 секунди и 24 стотни. Въпреки че не успя да се нареди в челната тройка, представянето на Петя Иванова е много добро, като за първи международен старт коментира треньорът Илиян Пищиков. Известният специалист допълни, че надпреварата в Турция е била за юноши и девойки родени през 1992 година, а врачанската атлетка е с 2 години по-малко от противничките си. С Балканското първенство приключи тази годишният състезателен сезон за Петя Иванова. През следващата година талантливата атлетка от клуб Светла Димитрова ще се бори за квота за Олимпийските игри за девойки до 17 години.
Златен медал в Балканското първенство по джудо спечели Валентина Липиев от спортен клуб Олимпия Козлодуй. Възпитаникът на Ивайло Липиев се класира на първо място в категория до 42 кг. Балканското първенство по джудо за юноши и девойки младша възраст се проведе през почивните дни в Одрин, Турция. В първия кръг Валентина Липиев записа служебна победа. Последва победа с юконът състезател от Турция. На финала младата надежда на джудото в Козлодуй се наложи отново с юконът представител на домакините. Другият състезател на спортен клуб Олимпия Козлодуй Росица Коева беше ощетена от съдиите в срещата за третото място и се нареди на пета позиция. Балканското първенство по джудо за юноши и девойки младша възраст бе първото по рода си в тази възрастова група. В надпреварата участваха състезатели от 7 държави – Босна, Хърватска, Черна гора, Румъния, Гърция, България и Турция.